Внимание! Преди да продължите се уверете, че се държите здраво, защото от това видео може да паднете в банята. Слави Триф. Може ли сега такива глупости да говориш? Кой е там? Сериозно, моля те, кебосно ти, това смешно ли ти на тебе? Не, аз просто трябва да кажа нещо в началото след внимание. Я се махай от тука! Какво? Изчезвай, веднага! Ще ме гони тоя тъпанар, я си гледай работата. И повече да не съм те чул. Уважаеми зрители, скъпи гости в студиото, от тук продължавам аз. Евгений, пусни малко музика, моля. Аз, Слави Трифонов, съм иноменат. Готови ли сте? Започваме. Слави. Слави има 5 букви. Трифонов има 8 букви. 5 плюс 8 е равно на 13. 13-тият елемент в Менделеевата таблица е алуминий. Не е ли подозрително, че знакът, с който се отбелязва алуминия в Менделеевата таблица, прилича на този за изкуствен интелект? Възможно ли е да съм изкуствен интелект, направен от илюминатите? Нека разберем. Изкуствен интелект е противоположното на естествената тъпота. Естествената тъпота се римува с входна врата. Къщите имат входна врата. В къщите живеят хора. Знаете ли къде още живеят хора? Точно така, в Аржентина. Аржентина е държава. Знаете ли коя е любимата ми държава? Точно така. Македония! Македония! Но как би могла Македония да е любимата ми държава, когато вече няма такава държава? Чакайте малко. Няма такава държава е старото име на партията ми "Има такъв народ". Нека видим нейните резултати на изборите. А сега да съберем цифрите от всеки резултат, когато сме влизали в парламента. Виждате ли какво мога да изпишем? Точно така. Датата 16 юли 2014. Нека потърсим 16 юли 2014 година в Google. Век, Случайност? Не мисля. нека видим малко от моето шоу. Което все пак това записване целта му Евгений, е аз да съм направи... виждал хора, които общуват всеки ден с извънземни. Ще попитате сега, каква е връзката между всичко това? Много просто. Илюминати имат 10 букви. Извънземни също имат 10 букви. 10 делено на 10 е равно на 1. Да оставим само първата и 10-та буква на думите и изкуствен интелект. В интелект има думата теле. Теле е бебето на кравата. Кравите дават мляко. Млякото е течност. Бирата също е течност. Аз съм рекламирал бира шуменско. Шумен е обратното на тих. Тихия океан е тих. В Тихия океан се намира Марианската падина. Марианската падина започва с Мариан. Мариан Бачев също започва с Мариан. Мариан Бачев работи за Слави Трифонов. В думата Трифонов има цифрата 3. Точно колкото са страните в триъгълника на илюминат. Случайност? Не мисля. Аз, Слави Трифонов, съм илюминат. Посветено